Статистиките показват, че в България повечето хора не хаят относно разделното сметосъбиране. И то, може би, защото не знаят, но от друга страна и защото не виждат смисъл в това да се разделя смета, като смятат, че накрая всичко отива на едно място. Ще живеем прибързано, набързо, за мига и не мислим за идното поколение. Именно тези неща ни провокираха да развием тази идея за екологични работилници, сценки, драматизации с деца от две училища на града, с Христо Ботев и Славей. С началните курсове ние се концентрирахме в работата с деца, тъй като те са непредубедени, учат бързо и с голямо удоволствие се включват във всички дейности, особено в творческите работилници, с голямо желание работиха. Както виждате, всичко, което сме изложили, е само една малка част от това, което въображението на децата сътвориха. Има работа с различни техники, квилинг, с картон, с екоматериали, с материали от вода, с прежди. И в целия проект ние сме свели употребата на пластмаса до минимум, тъй като е много важно всички да разбираме колко е вредна тя. И затова и създадохме и такъв интересен спектакъл за децата, с който много се забавляваха. Те даваха много съвети на главните герои на театралната постановка, къде да изхвърлят смета, но също така и разбраха колко е важно, защо това трябва да се случва. Защото всичко, което изхвърляме, а България е на едно от първите места по смет на глава от населението в Европа, всичко, което изхвърляме, може да се превърне отново в ресурси. И ето, по този начин съвсем малка представителна извадка, какво можем да правим с даровете на природата и как можем на малките деца да дадем пример да имат екологично отговорно отношение към природата. Какво ни дава природата и как можем да я пазим. Това бяха основни теми в целия ни проект и това е един логически завършек на всичко, което сътворихме в рамките на тези 6 месеца. Изключително много благодарим за подкрепата, сътрудничеството на двете училища, на основно училище Христо Ботев и на средно образователно училище Славейков. И то в лицето на техните заместник директори, които са и тук. И надяваме се това партньорство да продължава и за бъдеще. Ще имам благодарност и на община Добрич, в лицето на господин Кмет, който е с много напредничави идеи и с голямо гостоприемство и топлота приема всичко, което правим. Смятам, че в тези времена на икономическа, финансова и най-вече и духовна криза, всички тези идеи, които се раждат в неправителствения сектор, трябва да приемат подкрепата и на бизнеса, и на общината и благодарим това отношение. Искам да стоя тук около децата, защото те са нашите цветя първо, но традиционно община град Добрич се превърна в културно средище, където показваме малко по-различен вид изложби. През последните 6 месеца децата успяха да се поставят на място на нашите предци, да работят изключително и само с неща от природата, предоставени от природата. Искам да ги поздравя за хубавата изложба, която са направили и знам, че в тях се възпитава един отговорен човек в едно отговорно общество. Да поздравя неправителствената организация YMCA или така наречената YMCA, и да им кажа, че слоган е изключително силен. А той гласи следното: силни деца, силни семейства, силни общества. Така че вярвам в нашите деца, те са силни, прекрасни, ще направят прекрасна семейства и ще изградят едно силно общество. Така че поздравление, пожелая приятна изложба. В следващите няколко дни ще имате възможността да се насладите на
тези прекрасни творби, които децата са направили. Официално открива изложбата на YMCA съвместно с училище Христо Ботев, Славейков и всички деца, взели участие в този проект.